Вау! Кво Анди Арми? Вие отново сте с Анди Студио. Аз съм Анди. Аз съм Дани. И вероятно много от вас са гледали видеото и какво има в кутията челлендж. Снимахме го преди повече от една година, получи се супер готино и интересно и вече има над 600 000 гледания. Ако си спомняте, голямата изненада беше, че в един от рундовете в кутията беше скрито живо зайче. И тъй като клипът ви скефи супер много, решихме да направим втора част. Но с една много важна разлика. Днес няма да използваме картонена кутия, за да познаваме скритите предмети. А ще използваме аквариум пълен с вода. Всеки рун ще се редуваме да потапяме мистериозен предмет в аквариума, който другия трябва да познае. И за да не виждаме нищо, очите ще бъдат покрити с маски. О! Кой иска си тока, бе? Не знам, брат, мен не сме пократи. Вчера двамата с Анди ходихме на тайно пазаруване в търсене на готини неща за днешното предизвикателство. Нямаме с никаква идея кой какво е избрал и определял само на уме да разберем. Ако и вие нямате търпение за поредната доза яко забавление, харесайте това видео още сега. Оставете по един лайк още в този момент, ако искате още подобни яки клипове. Имате само 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, край! Също така, ако сте нови в канал или пък просто сте се абонирали, направете го още сега и задължително с камбанката. И разбира се, хора, можете да си поръчате от мега готиния ни мърч, както и нашата книга през сайта на Sunday Habit. Все още можете да си поръчате нашата книга с автографи и подарък плакат. Също така не пропускайте и новите ни супер модерни свичери в неонови цветове. Два дизайна, фън и да се те е яко. Освен това имат и много готин печат на Sunday Habit на ръкава. Сега, хайде да започваме! Айде дай време да почваме. Камък, ножица, хартия, кой ще първи? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Не! Yes. Добре. Това е честно, хора, защото в миналия път Анди беше първи миналото предизвикателство. Как ще е честно, не е честно? Айде сега отивай, слай си там маската, слушалките, да не чуваш нищо, не виждаш нищо. Добре, сега е време да подготвим първия предмет. Хора, приготвил съм на Анди сурово пиле. Моля се, погледнете го, това е супер гнусно, не знам, Анди въобще според мен няма да има никакъв шанс да го познае. Само като го пипне си, ще бъде супер погнусен, не знам каква ще има реакцията. Просто дайте го слагаме. Това е... Мачък на мен е гадно, го пипам, погледнете го и това... Дайте го топиме вътре и да викаме Анди. Чухте ли го, какво се чу? Аре, потъй, бе. Се ми спърдя под водата. Нямам търпение да ходи към Анди. Това е ужасно. Време за екшън. Хора, той вече се е стресирал супер много. Ето, точно в момента си пред тук аквариума. Ето, братле. Чай сътка. Готово. Брат, нямам търпение. Това е първи рун. Ти готов ли си? Ми предполагам. Аре, Анди, събери смелост, брат, давай! Не, не, не натам, към центъра, към центъра. Това е, това е меко гръзно нещо! Давай, по-смело! Ау, меко! Мале, мисля... Не мисля, че ще го познае, няма шанс. Това е що меко, ма не мърда, не е някакво... Давай с двете ръце, давай с двете ръце. Ау! Добре, спок, ай, Данти Жокер не е живо, както виждаш, не хапе, не мърда. Ау! Чакай, аз пренеси го. Добре, това е някакъв слайм. Никакъв слайм не. Ма има нещо твърдо. Риба? Риба? Не, не е рио. Дай при предположение, брат, какво усещаш, какво е? Ау! Май го подигнах. Това е нещо голямо. Мисъл, не знам какво е, някакво тлъсто гнусно. Добре, окей, брат. Топло, топло. Дигни го. Разходи го из аквариума. Добре, не знам какво е. Това е доста голямо, но. Голям смисъл. Тук има... Ааа! Ти са тънки неща. Хубаво. Тънки. Ааа! Мале, имам чуш, че ще ми взяде, че аз си кам. Не, някакво тупот. Не, не е тупот. Абе, хвани го така, хубаво е, брат. В смисъл, огледай го отстрани, отгоре, отдолу. Помисли какво може да е.
Да, крака. Не знам, възможно е, да. Да е нещо сурово, не знам. Окей, окей, наближаваш истина, голямо. Дебело, дебело, масивно. Голямо, има крака. Мога да дигнеш малко и над аквариума, приз. Не, чекай. Какво е това? Започна балука. Еми хора, нещо Андрю не се справя особено добре. Знам, че има крака, не е морско, да не е. Да! Това седих от Майнкрафт храните, има нещо подобно. Да, от Майнкрафт, между другото, имахме същото. Ето, може си махаш маската, братле. Добре, хора, това беше първи рунд. Мисля, че започваме доста силно. Добре, това не знам дали ще имам нещо толкова силно, с което от маста на Дани. Приятели, това, което аз съм избрал, не е толкова мащабно и голямо, но най-накрая се здобих с домашния любимец. Това е тази малка костенурчица. Вижте колко е сладка. Ще я пуснем в топлата вода. Вижте колко е сладка. Значи, тук обаче ще бъде според мен малко трудно Дани да я намери за това. Като почне така да я опитва. И тя ще почне да бяга, което е супер. Нямам търпение сега да го викне. А, пишете долу в коментарите как да я кръстиме. Това е наше ново талисманче на канал. Вижте колко е сладка. И ще я задържим. Добра новина. За сега съм я кръстил Бобчо, но не мисля, че е много добро име. Вижте как се мърда. Казаха, че е много бърза. И нека сега извикаме Дани. Преди да продължим с следващия рунд, ето го и победителя от giveaway във видеото. Имаш една минута да челлендж. Най-новата ни фън шапка печели... Денислав Василев, честито! Ето го, носа! Къде мас? О, не. Хора, не. Дани, подсказвам ти, че е във фъгъла, защото може да не го намериш много лесно. Във фъгъла? Чакай, че малко шава. Не! Не! Хора, живо ли е това? Аре, давай. Видай. Това е водата, спокойно. Брат, ако нещо му хапе или му щипе, просто... Да, защото не знам дали хапат, но е възможно. Давай. Не мога, страх, бе, човек! Добре, през подсказвам. Ето, бръкни надолу тук. Не, чакай, че се пренеси. Как? Аре, давай! Бъркай си мело! Не, аре, бе, брат, то... Пак ти страхливец си, шо? Голямо ли? Сима, бе! Добре, ела, не! Не, бе! Ето, само смисъл. Ти ще да правиш в момента, бе, чакай си! Какво става това водата, какво подяволите? Дай! Брат, иначе ще се разрева. Добре, ето тук е. Ето тук. Не, ето тук надолу, давай. Значи... Аре, бе! Оти, аре, бе! Ба! О, тук остава! Ба, това е! Това пипа, вали се, бе! Ето са пак и домите му. Ето тук надолу, надолу. Тук намокрих си чорапи, аз си чул, че избах. Аре, тук надолу, давай, надолу. Как е? Сега в средата. Къде? Тук. Ето зрата така. Не! Това не е шо малко. Да. Живот ли? Ами да. Не. Да. Не. Да. Умрял ли? Не. Не! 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 Не, не искам, не. Добре, ба. Хора, това не знам какво е. Нещо леко буде. О, ето го! Не! Идва, слушай! Как така идва, бе? Идва, той е така може да пува към тебе на сушата. Не. Да си поймем. Не, стига, да. Не мога. Моля се откажа. Рапан! Не. Кът някакъв камък е, бе, брат, нещо будливо е, бе, брат. Къде е? Не, ще поводя. Аааа! Нещо, бе, рак ли е? Не. Хора, не се има етапа, просто ще... Ще се предадеш и ще ти го покажа. Ще поводя. Ама ако се предадеш, ще го извадя, ще го добиш. Ето зад тебе, зад тебе. Дани, ако го изпуснеш, можеш да умреш, така че... Как ще умре? Това е наше много домашен любимец.
Не, отказвам се, няма някаква мида ли, какво е? Чакай, аз ще го извадя. Ма... Не, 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 не. Не, не мога. Костен ножки! Какво? Костен ножки! Това живо ли? Да, имаме... Не! Не! Това е жива костен ножка, хора! Днеска я купих стат, имаме си нов домашни любимци. Ще задържи ме? Да! Yes, леле! Дай, дай, чакай, гледай! Хора, вижте, хора, вижте! Погледай, моля човек! Казах ти, че нещо като камък, аз съм усетил. Дай, вижте го, хора! Хора, вижте! Как ще я кръсти, бе? Има си аквариум! Да, ма водата е малко студена, така че ще сложим ето тук. Вижте, хора, това е! Има си и палма костен. Човек, това е най-сладкото костенурче, което съм виждал. Погледнете го. Много то, това не може да насушат, не мисля. Е, може, ама вижте го, хора. Това е много Франклин. Сладко. Как ще го кръстим? Не, не, Франклин. Франклин е много банално. Пишете в коментарите. Как да кръстиме малкото костенурче, хора. Това ще е новия талисман на канала. Между другото, в колата бях кръстил Боба Фет. Боба Фет? Да. Здравей! Ние сме Анди Студио. It was at this moment that he knew. He fucked up. А, дай, знаеш ли колко време живеят? Колко? 32 години. Да, бе. Да. Как тази балха ще живее 32 години? А, казах, че порасва е до толкова. Не! Е до толкова голям порасва. Това е най-уникалното предизвикателство! Поне за разлика от миналия път, това ще си го задържиме, защото със зайчето нямаше. Миналия път Дани ми показа зайче, но сега аз ми показвам костенурчица, която ще задържим. О, не, това е уникално. Гледайте. Човече, тя е някакъв гморец, погледни, тя се гмурка, виж, тя е някаква състезателна костенурка. Скок от трамплин, хайде, скачай, скачай, Боба Фет. Давай, ти си. Давай. Браво. Дай гепи, брат. Дай ги епи. Тит! Айде, следващия рунд, това беше уникално. Хей, хора, правиме само едно бързо включване, за да ви напомним за кампанията на Теленор, която организират заедно с Центъра по безопасен интернет в борба срещу онлайн хейта. Ето сега Анди ще ви каже всъщност как можете да помогнете и вие и да се включите в тази супер готина и позитивна кампания. Можете да помогнете и да се включите в кампанията по два начина. Първо, ако видите хейт коментар, веднага му отговорете хаштаг без хейт. Второ, можете да си инсталирате този супер готин филтър без хейт от ето тук горе и да си правите сторията с него, да го споделите с приятели, като тагвате нашия профил и профилът на Теленор BG. Опа! Хора, след като сме почнали с животните, сега верно, това не е живо, обаче мисля, че ще пранк на Анди с тази мишка. Е така, просто ще я сложиме и Анди само като пипне козинката и космите си руше по одея, ще помисли, че е нещо супер гнусно. Трябва така отдолу да пипне и ще види колелцата. И чак тогава ще разбере, че наистина. Това ще бъде брутално. Хора, ето и костенурката, е тук е. Вижте къде, вече е част от клипа и е част от Анди Студио, което е супер яко. Отиваме да викаме Анди. Анди, братле, влизай в хола, брат. Та-та-ра! Ето и Анди. Само, брат, мога ти кажа, че екшенът е първо започва. Ако си мислиш, че това спилето беше гадно, само чакай да видиш. О, мене чак мекнус да го пипам. Какво е това? Е тук, е тук към края. Е, не ме! Е това е където в етва кюше. Чечето, чай, че се премести. Е тук е в етва кюше. Кво? Косми ли са? Ами има си козинка, са, какво да направя? Айде че... Не кажеш по подявайте! Давай, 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 бъди по-смел. Не е там, по-към тебе. Ау! Ма космато е, гъсно е, шипо ли е, не знам! Не знам какво това... Накъл съм се... Че, какво това твърдо нещо отдолу? Леле, Анди, как не го е гъсно? Какво е това? Дай, стига! А, чакай, чакай! Това е... Кокос форех, нали? Не. Как бе? Не е кокос. Това колелца ли са? Да. Айде, вече трябва да познаеш, брат. О, това е муцуна. Добре, вече трябва да познаеш. Това е някаква играчка. И тук има опашка. Ай, тук ги ушите, май. Айде, имаш 5 секунди да го познаеш. Хамстър. Не, близко си. 5, 4, 3, 2, пух. Да. А! Позна. Човек, виж какво държеше пръст. Е, полете, това е мокър плъх. Така, седиш в момента пред аквариума и... Какво съм извадил?
Значи сега ще отмъстим на Дани за гадния пулах, като съм избрал тази толкова гнусна и мека, вижте го, вижте го. Тази играчка на паяк, вижте пак как изглежда. Тук. Отвратително. Дим, дим, ще може да потъне обаче. Не! Те също така може да е похубаво, защото той така ще почне да бърка, сега ще го пипне и ще се търса, е така. Идвай. Айде, на този път съм супер смел. Фото, ако ще я хубава си служил вътре, брат, просто. Значи на дъното, на дъното по така. Чакай, че се пренесе. Какво? Аз малко се полях и съм взел две живи неща. Това медузале, медузале това. Ша, човек, това е мърда. Не, бе. Пак ли е някакво животно, бе? Пак ли е някаква гад? Да, проси по подпората. Това беше ти. Да. Махай се, брат, нямаш права така. А това не бях аз момента. Добре, какво е това? Това е нещо меко, меко, кръгло. Как е така? Ей, пак коля тук всичко. Иначе. Брат, какво е това? Какво е това? Пак, риба ли? Какво става? Нещо! Брат, скочи във вода. Еми, то плува такова се движи. Не, не, добре, какво е това, брат? Аз ти слагам пилешко, ти ми слагаш някакви гадове. Жаба ли? Не, не, не точно. Аз скоч. Брат, добре, това ще е високо, това ще е високо. Брат, нещо скача в тази вода. Нещо живо е, ще поводея. Абе, хвана ме! Не, не, отказвам се. Какво е това? Оле, майко! Чуй се, дай, дай, ти правиш така и аз го взех сел. Не, това е, това е, това е, нямаш право, бе, бе. Дай, беше така и аз... Не, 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 знаете ли колко беше ужасно? Просто само е така бъркам във водата и усещам пиплайн нещо е така да ме удари, е така и направим... Блудя. Бам! Охо! Хора, приготвил съм на Анди зелка. Погледнете колко е огромна. Е така ще му махна ето един зелевия лист. Е така да изглежда като някаква перка. Тя е някаква мека и Анди сигурно като те опипнеш си помисли, че не е шоу гадно. Потапя ме. Мале, нямам търпение да им върста. Аре, Анди! Сега съм ти приготвил нещо голямо. Да. Приготвил съм нещо. Еми то направо май самота намери, брат. Какво това е? Това е нещо меко, това е като... Ау! Движи се! Какво? О! Мачо, ама къде е водата? Къде е водата? Ами той е просто толкова голямо, че е взел целия аквариум. Добре, а това мърва ли е? Ето тук е някакво странно. Близо? Близо ли? Ма хора с начеквърци. Да, близо е. О, ще го обърне по корем. Кво, какво? Не, май тапас. Обърни го, така изследвай го. О, о! От това, не, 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 не искам да видим какво отдолу. Често си казвам, добре, някакво странно, видорасване някакво, не знам. Не, не, пак е нещо роло. Добре, беше близо с марулата, брат. Виж отдолу, отдолу ще ти подскажеш. Е, сега трябва вече да познаеш, братле. Марула! Не, стига! Бле, какво е това? Почна да го разкъсва това. А, зеле! Е, най-накрая! Близко, какво е огромно! Анди Арми, в следващия рунд съм подготвил. Та-да! Трева! Знаете кое е най-хубавото, че вероятно няма да потъне и той тъкно като бъркне, ще се ободе и също ще помисли, таралеш или някакъв мурски таралеш, нещо ще подбива, вижте. Идеално! Айде! Ето! Брато, този път само внимай ти да не пипаш, защото нямаш право. Няма да кипа. Какво става? Брат, добре, това не е живо. Да. Е, това е лесно, бе. Кво е? Това е... такова, трева ли е това? Да! Това беше бързо. Само обаче моето няма да е толкова лесно, колкото на Анди. Ами всъщност, какво е по-логично от това да сложим риба в аквариума? Това е ципура, погледнете я. Мале, дано само не
стане някакво кръвало в аквариума, защото е сурова все пак. Аре, ето и рибката и я слагаме в аквариума. О! Видяхте ли между другото как тръгна и така се още плуваме? И Анди го викаме. Може би питаме какво смърди? Ами, да, малко мирише, не знам, това може би... Абе, давай! То така няма нищо. Е, има, ама на дъното. Просто те чака, за да те захапе. Моля! Не, май тата се. А! Дай, какво това? О! Дай, с двете ръце! Вас издас! О! Кво е? Не знам никой да си... О! Добре, какво усещаш горе-долу, как е? Имам чуш, че е кръгло. Кръгло? Да. Брат, ото почна да бяга, хора. Аз го държа, бе, като бяга. Имаме нещо хузгаво, нещо гнусно, твърдо на мен. Пак е някакво животно, бе, човек. Примерно, да, е животно. Кво това? Аре, бе, как не го познаваш вече, бе, брат? Ти го държиш в ръцете си, братле. Ша! Аре, бе, риба ли е това някаква? Риба е, да. Ето опашката, не я не усещаш, това е главата. Главата! Да, бъркаше му в окото, аре, махай маската, брат. Спокоен! Абе, какво се такова? Дори не е жива. Виж каква е. Отле, гледай. Се отръгва да плува. Оставете лайк на това видео, абонирайте се за още такива видеа. Чао! А сега въобще не се чуди какво да гледаш след това и гледай видеото Топим храни в шоколадов фонтан. Получиха се някои направо откачени комбинации и със сигурност ще те изкефи. Кликни сега!